Здравейте на всички хора, аз съм Прогин Мардин, зависи моят канал и снешвио, това е 23-ти епизод от оцеляването ни в Майнкрафт. Както виждате, в тази прекрасна нощ на мост, фермата още не е порасна. От миналия път не съм влизал в света. Но днешния ачивмент може би е ето тук да си направим мината. А въпреки че не е репорта, може би не трябваше да съм тук, но все едно. Много гаден звук идва от портала за жалост, но... сега си как трябва да изляза. Чек се. Направим някаква схемичка. What? Ето съм. Добре. Добре, взех го. Това не беше целта. Трябва между другото от някъде да взема семена, за да размножа малко кокошки. Аз мисля, че имам. Ето ме, път си уголемихме баракта. О, да. Ето имаме, това ще го вземем. Да. Добре. 20 лева. Найс, вече сме 20 лева. Имаме вече много кокошки, но трябва да пораснат, за да можем и тя да ги размножаваме. Фурна тук имаме. То крафтинг тейбъл, мисля го махна тук. А, да, мисля да направя в този епизод един карпет от някъде да намерям. Да разпиме и ще отиваме малко за лов на овце, понеже... Ето, забравя да си изтегля новия оптифан, съжалявам отново. За 24-ти епизод ще се надявам да го има. Също съм да потърся малко овце, понеже нямам идея, що нямам, но нямам. Още едно яйце там чух. Ху. Почва да обрем шугрики инферната, защото е почти готова. На къде може да има овце? Това се чуда и аз. Крави там виждам, но мисля, че не ми трябва повече крави. Също с май ми трябва, но... Няма да ги вземам. Знам къде сме. О! Имам много аран, но все пак. Ще си го взема. Никога не отказвам аран. Ако винаги го отказвам. Що? Вика, що не ми дай XP. Да, гледа, на някой не ми дай XP. Много странно. Придаваш на всички, като вземеш. Вау, колко е рано на едно място. Като кола. Още Айрон? What? Това Айрон видяхте ли къде? Тук имам чуш, че изпуснах още нещо. Стоним с че имаш Айрон. Торч. Мерси. А, то надолу имаш. Да експортнем ли там? Мисля, че... О, определено това е яко. 18 айрон, това е найс. Но няма да се разсеваме, отивам да вземем овце. Няма да се разсеваме. Ето тези по нещата ще ги махнем, които ни ти трябват. Само торча ще ги оставим. И е малко храна, ще е хубаво да отида до вкъщи, я взема, но...
Сега в момента ме мързи. О, много животни има тук, бе. Аз върно трябваше да си ги взема. А сега нямаме уит. Или имаме? Имаме, ме. Карай. О, определено после тук ще дойде да ги взема тези животни. Майко, една овца не видях. Пош си забравя път за нас, ще си го изпатя. Че имам хубави неща вкъщи. Аре бе, една овца ми трябва за един карпет. Една овца ми трябва точно. Молят. Не си знам координатите на къща, иначе. Мамка му. Помня, че беше само натам, но... What? За пръв път прасета виждаме тук. Уникално. Има някакъв рандом пожар, там явно има лава. И събота. Да, има някаква лава. Абе, що няма овце, бе, бат? Къде са те овце, изобщо? Абе, тук моля са един минимап. Видео сетингс. Зайби. Това май с минимапа е някакъв мод. Ако искате да изтегля първо някакъв моб за минимап, смисъл е тук някакъв горния десен ъгъл или горния ляв ъгъл да има някакъв минимап и да може си го това. Това е нещо като чит, но все пак. Аре бе, ти верно да. Мисията е безуспешна за жалост. Е, поне ще събера всички кошки от тук. Ще бъде доста дълъг под помощ. We'll be right back.
Готови сме с пренасенето. Сега е време да оправим малко мината. Понеже обещах още от миналия клип да довърши така и не го направих. Ето така мисля да. И да направя ето така. О, да. Всички си какво ще. Фермата е почти готова. След малко трябва да събера. Също с не. Да. Прешър плейтове правя. Трябва да не слабва в този случай. Можем да отида след малко в мината. Понеже не съм хубав от миналия епизод, нали миналия епизод я направих. Ето така мисля, че е хубаво. Да, получи се. Така не може да се влиза. Този портал е прекалено шумен. Не трябваше да го правя точно тук, но все едно. Ще взем със само кирката, диамантената, защото тя е по-силна. Ще оставя желязото да се пече, като сложа още малко, защото това не стигне. Дървото оставя тук. Това е храна. Ще взема още храна, защото няма ми се стигна определено. Уит. Добре. От тук варто се бързо рода накара. Значи така. Хайде да отчаме. Ето редстоун. Не го бях обърнал миналия път, явно. Ето на тук ще почнем да копаем. Ще си пусна. О, не ми кажа, че тук ще има. Това ще е толкова лош късмет. Не. Не ми дай ламорът. Тук сме да изкараме диаманти, а не лава. Гравел. Още гравел. Аз знам един трик само как да го унищожа. Ето така. С торча. Та лава е прекалено много вече. Аз под нея ли съм или съм над нея? Не искам да разбера. Ето стигнахме до лавата. За наше съжаление. Тук се чува по-малко. Но пак се чува много. От
Откъде та пръст? Е, ти честен ли си? Как няма един диамант поне да изкарам от тук? Е, ти се ме тапиш. Как още лава, бе? Не, поне открихме къде е мината, славата. Малека ще я падна. Много е опасно. Окей, злато. Не го отказвам. Злато не са диаманти. И на 15-то ниво диаманти. Трудно. Света. Под земята. Е, тук ще изгуба много факли, бе. Че нямаме пръчки. Трябва да се връщам догоре. Привидяха ми се диаманти. Майко. Тума. Е, там няма как да има диаманти. Я гледай колко еран. На това с го стектва. 13 еран само от тука. Нямаме кофа с вода. Ние че щяхме да такова. Та е може обсидена, аз мога тя го взема, но... Не мисля, че ми трябва в този момент. Още рестон. Пак рестон не ми трябва, освен за левел. Охо. Не е диамант, ама пак става. Желязото винаги е замяна на диамант. Като да си говоря. В Майнкрафта нищо друго не го замяна на желязо. Аз съвсем се увъртях. Ето тук дойдохме. По тази лава 100% ще има някакъв диамант, ама... Добре, тоя тунел го предвършваме. Той тук ще има... До края на клипа искам да изкарам един диамант поне. Ах, това. Много нависоко тук, че...
Тука няма как да има диаманти на 28 ниво. Е, тук съвсем се увъртехме. Равен. Ху, а после как ще се върна? Ще имаме една факла е тук, си знаем, че не иска да поне от тук. Не. Аш! Айде. О, опс, перфектно. О, е това ми беше историята, диаманти. Супер. Колко? 5 диаманта, перфектно. Това ми беше правена история. Трябваше да си дойме тук. Нямаше как. На 17-то ниво диаманти. Или на колко беше? Май на 11-то горе. Още! Е, бати късмета ми е днес. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 11 диаманта общо. Не е никак зле. Като за един клип е добра. Можем със сигурност и повече, ама. Ами хора, аз мисля приключвам епизода, след като изляза от тая пещера, от Равина. След като изляза от Равина, мисля да приключвам с този епизод. Пак се изгубих. А, еп, не сме на тука. Е, сега не ми кажа, че си за най диаманта ще умра. Ще е тъп. Не. Окей, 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 окей. Добре, пътя на тук. Ето ме факлата. Много ме притеснява това лъва. А, аз. Това лъва, мое мълши диаманти. Добре, надявах се да има още диаманти под солата, но... Вероятно не. Майнкрафт имам просто ще се изцигани и няма ми да ревш. Искам стак Харан да направи. Си хуя на... Така как гледам, май не стане. Сега трябва да се търся пътя за вкъщи, като не знам как ще стане. Аз не помня къде... О, шат, че му пискара на кърцето. Трябва да търсим факла. Да следем първо на... Трябва да слезем на 11-то ниво. Там? С
свети нещо. What? Това ще един равен ли, бе? А, не същия равен. О! Тук се въртя в кръг, добре. Бати гадния лабиринт. Има стакаран. Много мразя така, като се изгубя. Като не ще кача нагоре направи. То колко имам да качвам. Няма да е много хубава гледката. Това си имам камъка. Ара, бе. О! Нещо ме има тук. О, да. О, добре. Върнах се където трябва. Даже има и лапис и не съм го забелязал. Окей, върнах се на място. Не, затова не трябва да ходим по големите равини, защото... Това го завършваме. Ето тук. И хора, отивам догоре и приключвам с този епизод. Ето тук ми се служа едни стълби или такива или слабове, като ми се служа стълби, защото са по-лесни. А пък слабовете трябва да купя поне още две нива или три надолу, така че. Така изглежда много пак, все едно като някакъв затвор. Живели сме, живи сме. Добре хора, ми стваря като цял този епизод. Ако сте го харесали, се абонирайте за канала ми и ще видим следващия път. Чао! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.